you have it. You think that I'm teasing. You think that I'm teasing. But I ain't got no reason. I'm sure that I can please you. But first, I gotta read you. Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли на четвъртото издание на Пол Перформанс. Събитие, което се превърна в любима традиция за клуб Пол Дейс България!